Добро утро, хора! Днес е понеделник, 8:30. Аз съм с кафе в ръка, посетих някакво сладко кафене в Бърно. Кафето струваше 4,50 за капучино. И сега се пътвам за автогарата, защото тръгваме не за къде да е, а за Прага. Така че след до края на видеото, защото днес е ден едно от прашкото ни приключение. Вървейки към автогарата, искам да ви кажа, че разхождайки се покрай сградите за това кафене и като цяло в Бърно, където отново ви казвам, не е най-големия град в Чехия и е не толкова с многобройни жители. Сградите са уникални. Тази сутрин вървях покрай техния театър, страхотна сграда. Всичко е брутално, хора. Повярвайте ми, много добре направено, но за жалост е много-много студено, минус 10 в момента, така че отивам към автобуса, пак сме с Фликсбус, пак е 2 часа и половина от тук до там, около 35 лева отиване и връщане беше. Вземаме с мен към Прага. Здравейте, хора, от Златна Прага, по-точно вече е Снежна Прага, не е Златна. Ние пристигнахме към 11:30 сутринта. Вече сте видели като се приготвям и тръгвам по пътя. От Фликсбус слязохме на спирката, вървяхме до хотела, настанихме се и след това реших да разчертая плана за деня. Както знаете, вече съм ви споделила, аз съм организиран човек, така че съм записала едно по едно къде трябва да ходим днес. Навън е минус 8 градуса, умираме от студ, ръцете ми са ледени, но въпреки всичко сме в Прага, любимия ми град в Европа. След като се настанихме в хотела, решихме да намерим някъде да си закупим билети за 24 часа за градския транспорт. Транспортът тук е доста обширен, но ние си взехме за 24 часа билети, които са 120 крони към 10 лева нещо такова. Когато си вземете от машинката, след това го валидирате вътре във влака, като от валидацията до следващия ден на този час важи билета ви. Трамвая беше доста бърз и доста трамваи минават начесто, като имате предвид, че днес е понеделник и може за това се толкова начесто. В момента се намираме в Вишеград, ако така се произнася. Надявам се, че ако объркам нещо, ще ми простите и се разхождаме тук по хълма, като иска да ви кажа, че тук е и готическата църква, която е построена през 10 век и до нея е най-старото гробище на Прага и тук са погребани всички царе, крале и всичко било то висше в града. Има гледка към целия град, но колкото е красиво, толкова е и студено, като след малко тръгваме надолу към новия град, където ще видим танцуващите къщи и новата част, където ще намерим и коледните базари, за които също сме дошли. Ако все още не са ми приканали да се абонирате и да харесате видеото, направете го. Днес е понеделник и е първен ден тук, като утре имаме цял ден разходка, сряда също и сряда вечерта се прибираме към Бърно. Края на видеото ще ви кажа къде най-много ми е харесало, като коледни базари, град и всичко, като навсякъде е ужасно студено, има сняг. Аз пък съм щастлива, защото това ми предава повече зимно и коледно настроение. Сега затварям камерата, тръгвам надолу и ще ви държа в течение. По пътя насам имаше доста стълби, но се заслужаваха, защото гледката е добра, така че ако изготвяте карта и идеи къде да ходите, започнете с Вишеград, качате се насам и вече слизате само надолу. Всичко, което имам да ви покажа и да ви кажа, ще го добавям на екраните, ако нещо не съм казала и може да го потърсите в описанието. Ако имате въпроси, долу в коментарите. Тръгвам надолу вече за разходката, защото това интро отново е супер дълго и нека се пуснем това приключение Прага заедно. Явно влогмас, освен миналата година, и тази ще е от телефона, защото на студа камерата ми не издържа и батериите ми паднаха за пореден път. Качихме се по един бър и гледката става се по-красива. Ето и гледката, намираме се на Прага 2, тъй като Прага е разделена на 10 окръга, ние сме на втори и се запътваме в момента към новата част на града. Ето тук. По надолнището, само надолу. Зад мен се намира река Валтава и ние слязохме в Вишеград и сега си хващаме трамвая, за да отидем към танцуващите къщи и ще включа оттам. Зад мен се намира най-модерната сграда в Прага. Това е танцуващата къща. Тя символизира Ин и Ян и е посетена през 96-та година, като един вид демонстрира демокрацията и комунизма взети заедно. Местните наричат Фред и Дженифър, тъй като прилича на танцуваща двойка. Намира се малко след Вишеград и всъщност наистина е на най-модернистичната и различна сграда в града, като се отличава изключително много. В нея се намират бар, ресторанти, кафета и какво ли още не, като например хотел, който мисля, че е доста скъпо до следната стая. Сега от тук се насочваме най-накрая към коледните базари, за да се разходим и да ги видим най-сетне за прочутите коледни базари в Прага. Един съвет, много удобно с градския транспорт, така че
по-лесно така да купите повече забележителности. Карта за дния 10 лева, не се чудете. Добре похарчен 10 лева са това. Наистина е доста малко, виждате къде в началото на улицата започва снежинките. Буквално са 6-7 магазинчета. И тук по средата има някаква елха. Но да, малко напомня пазара в Търново. Елхата поне наистина е много красива. Но... От тук лично аз няма да скупя нищо и не съм много впечатлена, ще му кажа 5 от 10. Тук буквално е 2 на 2. За съжаление този коледен базар беше пълно разочарование, така че on to the next one. Стигнахме до базар номер 2 и се намираме пред един мол. Изписвам го на екраните, да видим дали базара тук е една идея по-добре. След това имаме и последен базар за деня. Днес посещаваме 3, а утре още 3. На центъра на Прага ще ходим чак утре. И честно казано съм си взела камерата, но отново ми паднаха батериите заради студа и телефонът отново се притича на помощ. Така че ще гледате кадри от телефона. И традиционните бисквити, които ги има и в Германия. То навсякъде има. Като една е около 50, което е около 3-4 лева. Тук е една идея по-добре, но пак не е нещо уау и определено очаквам повече. Отново малко напълна Търновския базар. Има ръкавички, има зеленчийски неща, бе по-добре. Абе 6 от 10. Да видим дали последния ще убие рибата, както се казва. Взехме пазара и става все по-студено, след около час и половина-два го дават да стане минус 14 градуса. Отиваме към последния пазар, който се намира на намести Миру, мисля, че го казвам правилно, и там е всъщност най-дълбоката и голяма метростанция в Европа. Но ние няма да влизаме вътре, защото само ще разгледаме пазара и след това може да се прибираме към хотела, защото наистина ще стане мръсен студ и ще търсим нещо за вечеря. Иначе, помня Прага, че беше най-красивия град, който съм виждала и още не е не също. Наистина е най-красивия град, който съм виждала. Намирам се на коледния базар на Намести Миру. До сега тук най-много ми хареса. Това се води един от много хубавите базари в Прага и определено има защо. Много е красиво, много осветено и за първи път ще кажа, че му слагам 10 от 10. Има доста хора. Това е ходът на пазара, като зад него се намира и църквата. Отново готически стил, както повечето в Чехия. Виждате, че е пълно с хора и хайде да разгледаме какво се предлага. Много е студено. Ето тук за 80 крони, който е към 6 лева, се предлагат куминчетата, които са доста известни и са чешко производство. Тук са родом куминчетата всъщност. Това са алкохолни коктейли, които са на цена 79 крони към 5-6 лева, което е супер според мен. Тук имаме домашни сладки. Много добре изглеждат. Виждате голямата меренка, 50 крони към 4 лева. И има голяма опашка за тези сладки, явно са хубави. Средата има голяма елха, която е изключително красива. И тук имаме още доста магазинчета, виждате. Големичко е доста, определено си заслужава 10 от 10, както вече ви казах. Но елхата е много впечатляваща, фон с църквата. Прибрахме се от разходката по центъра, най-накрая в хотела, хапнахме тук и като цяло няма да излизаме, аз си обработвам видеята. Навън стана супер студено, мисля, че е минус 10 или 12 градуса и определено навън е за навътре, както се казва.
И искам да ви кажа, че ви благодаря, че сте останали до края на видеото. След малко правя коледния чай, опитваме и след това слагаме край на видеото. Утре отиваме в Стария град на Прага, за да разгледаме града с нови сили, но да е малко по-топло, защото направо замръзнах. Сега се вземам душ, правя чай и се включвам веднага. Хора, пак съм аз, въпреки че супер много ми се спи, си направи водата за чая и пускам пакетчето вътре, оценяваме го и започвам да обработвам влога от Виена, тъй като не го довърших в автобуса, има да оправя някои други штрихи и да почна влога от Бърно, влога от Прага. Да, чакаме доста работа, така че хайде по същество. Денят е 7 от календара, като знаете, на вкус няма да разберем какво пише. Обляква съм се топли, комфортни дрехи, които да ми помогнат да се чувствам по-добре, защото супер много ми се доспа. Взех си топъл душ и нямам търпение да заспивам. Чая, като го гледам, ме изглежда като зелен чай. Аз много мразя зелен чай. И да, сега ще разберем. Не ми мириш хубаво. Не. 4 от 10, не ми харесва определено, даже може би няма и да го изпия, бие на коприва. Време и да сложа край на това видео. Благодаря ви, че сте останали до края, харесайте и се абонирайте. Утре обикаляме Прага отново в старата част и ще видим повече забележителности. Не знам дали ще има толкова много коледни базари, но пък ще разберем. Така че да, действайте по вашата част, а аз действам по моята. Хайде!